цялата вековна европейска култура. Това беше по-важното от отминаващата седмица. А звукорежисьор е Цветан Маринов и аз Наталия Дънчов. Да ви пожелаваме спокоен и уютен ден. Хоризонт. Приятели, през изминалия час бяхте с радиопрограма Български хоризонти от студиото на Диагонов Radio Drug. Слушайте ни всеки понеделник от 10 часа вечерта на вълни AM 1280 и в интернет онлайн на www.tfmb.ca. За да сте винаги информирани за новостите в българската общност в Монреал и Канада, абонирайте се за вестник Български хоризонти. Нашия уебсайт е www.bulgarianhorizons.com. Ще ни намерите и във Фейсбук на Bulgarian Horizons. Може да ни се обадите и на телефон 647 931 4343. Желаем ви хубава и успешна седмица. Ici TFMB 1280 Radio Montréal, une station de communication MNO.